идеята. Той е станал. Тук нищо не мога да направя. Идеята е да работят бедрата. Оп! Позиция 1. Тук съм. Той иска да ме разкъса. В момента на това разкъсване, с този лакът искам да го прибера, за да няма кое да ми блокира бедрото да атакува. След като съм заключил тук краката, изстрелвам таза да преместя ръката. Хващам глезена, завъртам и заключвам триъгълника. Хващам главата и прибирам. Ясно ли е? Ето го пак също нещо. Оп! Хванал съм го. Тръгва да ме разкъсва. Тука съм. Изстрелвам таза, местя ръката. Хващам глезена, завъртам. Чупя ъгъла. За да мога да заключа. Хващам и вкарвам таза. Айде, 1, 2, 3.